как се чувстваш днес? Чувствам се много добре. Не съм ял от вчера 6-7 вечерта, за да мога да съм лекичък днеска, но се чувствам добре. Не знаех, че го има това. Да, трябва преди състезание, поне аз така правя. Вече не знам другите как се оправят. Вода пиеш ли? Да, вода и протеинов шейк, само и някаква салатка евентуално. Това е. От колко време танцуваш? 12-13 години, може би, но професионално може би от 9. Участвах няколко пъти в България Търси талант и общо взето от тогава започнаха реклами, участия, а и в последствие вече някакви състезания в чужбина, които ти, нали, по някакъв начин така ти ставаш професионален танцор. Какво беше чувството миналия път като победи тук? Буквално за пръв път усетих някаква различна емоция, която тялото ми не беше усещало до сега. Не знам адреналин ли е, какво е, не знам, но за пръв път отключих някакво усещане в тялото, което не можех да разбера какво е всъщност. Така че беше феноменално. А според теб защо всъщност точно ти победи предишното състезание? Ами според мен просто такава е била Божията воля. Аз смятам, че този път е неговата воля, така че на това се уповавам. Каквото Господ прецени, това е. А можеш ли да ми кажеш кое е най-важното в импровизация? Много е важно да знаеш много стилове, за да можеш съедно като различни въртички, да можеш да влизаш в различни емоции, в различни усещания. Съответно там да тялото ще да разпознае нещо различно, което да допринесеш за сцената.